Природата винаги намира начин. Не идвам тук често. Може би повече мисля за това място. Идвал съм може би 4 пъти. И макар да е сред природата, никога не съм тичал тук. Винаги това място е било спокойно. Особено зимата, когато навсякъде има сняг тук. Дойдох, за да си взема растение. Някое, за което да се грижа. Някое малко. Винаги съм искал да си посидя с шипка, обаче не ми се е получавало. Може да опитам пак. Това е хубавото да си човек. Винаги може да опитваш пак и пак. Сега не е красиво, обаче лятото тук наистина става непроходимо. Ето това е много хубаво растение. Даже има водичка. И се среща край скалисти места. Хубаво е, че го има тук. Има още видове мъх. Отдолу е камък. Така, това си цяла мрежа. Ето мъх. И мога да си взема малко. И един камък. Ето ги. Те ще намерят своя път.